Наш гост е геополитическият анализатор професор Валентин Вацев. Добър ден, професор Вацев. Здравейте. Денят започна с ултиматуми и САЩ ще ударят и унищожат ирански електроцентрали, започвайки с най-голямата. Иран предупреди, че ако Вашингтон изпълни заплахата си, иранските сили ще атакуват енергийна, информационно-технологична и инфраструктура за обезсоляване на водата в региона. Трудно е да преценим коя от заплахите е по-зловеща. Войната на световете ли наблюдаваме в Персийския залив? Не, мисля, че това не е войната на световете, макар че тази война на световете ще започне и ще продължи на друго място и по друг начин. В случая имаме момент, в който американският президент трябва да вземе съдбовно решение. Пред него има два варианта. Вие сте прави, разбира се, и двата варианта, за които казахте преди малко, са еднакво ужасни и еднакво нежелани. Но какво може да направи президентът Тръмп? Единият вариант е след края на този месец, който не е далече, да обяви пред целия свят, че Америка е постигнала блестяща, голяма и хубава, както той обича да казва, победа, тъй като наистина почти всички съоръжения и инфраструктури, които Иран има на повърхността си, са вече срутени. Това е началното решение, което главно се основава на военно-техническа рационалност. Можем да си го представим така. Той е попитал военния си министър, по-точно министъра на войната Хексет, можем ли да срутим Иран, и военният министър правилно му отговорил: да, нашите сили са многократно по-големи от въоръжените сили на Иран. В началото на следващия месец Тръмп има възможност да обяви голяма, истинска и красива победа над Иран. Иран няма да продължи да бомбардира инфраструктурите на съседите си в Близкия изток. Лошото на този вариант е, че ще го усмеят неговите противници, а непрекъснато трябва да се държи сметки за тях в Съединените щати. Той е огромната и могъща медийна машина, която ръководи Демократическата партия на САЩ. Просто Ню Йорк Таймс и CNN ще го направят за посмешище, че не е изпълнил нито едно от обещанията си, така че войната му е била безсмислена от самото начало, зле замислена и несречно проведена. Това ще бъде загуба за Тръмп, медийна загуба за Тръмп, но като помним, че медиите на Демократическата партия са глобални все още. Те са влиятелни в Европа и дори в България. Това е нежелан вариант. Другия вариант е, който Тръмп може да си позволи. И аз мисля, че той ще бъде реалния, който трябва да очакваме. Това е събирането на сухопътни сили, които да атакуват иранския остров Харк, през който минават около 90% от потоците на нефт. Това може да стане още първите дни на следващия месец. За целта са необходими около 2-3 хиляди морски пехотинци от 31-и експедиционен корпус, който вече е тръгнал от Окинава към Иран, и вероятно още 10 хиляди командоси от Обединените емирати. Те имат шанс да победят в тази война. Имат възможност да овладеят острова. Остров Харк е ключово място за иранската икономика и той може да бъде овладян от наземните, от сухопътните сили на Съединените щати. Лошото на този вариант е, че в Америка веднага ще почнат да се връщат ковчези, обвити с американското знаме. И те ще започнат да ги трупат пред Белия дом. Всеки такъв ковчег, обвит с американско знаме, т.е. всяка американска жертва от морските пехотинци, ще бъде нещо като експлозия в овалния кабинет на Тръмп. Отново същите либерални медии, които контролират общественото мнение вече в Съединените щати, ще бъдат победители, тъй като тръгнете от Ню Йорк Таймс и завършите с Guardian и с Либерасион в Европа,
Тази война ще бъде осмяна и ще бъде представена като хаос, като кървав хаос, в който главнокомандващия на американските въоръжени сили не си изпълнява задълженията. Тоест, тук вече, при този вариант, военният министър не може да помогне, тъй като това, което Тръмп може да реши, ще бъде политическо решение с държане сметка за реалното съотношение на политическите и медийни сили в Съединените щати и в света. Така че това е много труден въпрос за решаване. Ще се съгласи ли Тръмп да обяви победа, както го тласкат някои от неговите съветници, да обяви ли победа и да изтегли войските от Иран, като веднага след това ще му се обясни, че е загубил войната. Или да овладее остров Харк, според мен това е напълно възможно, с силите на морската пехота на Съединените щати, но това ще бъде изключително кървава, жестока операция, в която много хора ще загинат, разбира се, иранци, и американски морски пехотинци, и командоси от Обединените емирати. Тоест, този ход е кървав. Известно е, че американското общество се отнася негативно към тази война. Това е непопулярна война в Съединените щати. Объркани са дори в движението МАГА и дори те леко направиха крачка назад и в страни. Там сега работи Тъкър Карлсън, с когото Тръмп съвсем безгрижно се скара преди 10 на дена и Тръмп и Карлсън вече унищожава връзката на Тръмп с неговата социална база. Професор Вацев... Не знам какво ще продължи, как ще продължи процеса. Професор Вацев, но защо Тръмп отиде в Иран? Какво е на път да постигне той в тази война? И Иран няма ли да бъде за сметка на политическия му капитал? Първата причина е неговите отношения с Израел. Работата е там, че Тръмп гледа на израелските проблеми като на свои семейни проблеми. Неговия зет е действащ юдеист. Дъщеря му стана юдейка със специална процедура. И за разлика от много други президенти в Съединените щати, които поддържаха Израел, но не водиха неговите войни, Тръмп се хвърли да води войната с Израел. Заедно с Израел. При това той, като юдео-християнин, като християнски сионист и евангелист, каквито са протестантите в Америка, повечето от тях, той дава вече и метафизични, религиозни аргументи за необходимостта от тази война. Това е първата причина. Връзките с Израел и юдео-християнство. Втората причина е, че Тръмп имаше възможност, ако да би победил, да стане главният контролер на енергийните потоци в двете полукълба на земята. Той контролира вече венецуелския петрол и ако да би могъл да контролира иранския, това би означавало пълна победа на неговите планове, които се изразяват с лозунга Америка First. Америка на първо място. Третата причина, тя е много дълга, аз само ще я маркирам, е това, че той понесе един много неприятен удар във вътрешно политическо отношение. Върховните съдии, като гласуваха срещу него във Върховния съд, като двама от тези, които гласуваха срещу него, са избрани от него, посочени и номинирани от него, от самия Тръмп. В Америка това е много зловещ симптом. Когато твоите почнат да те предават, това означава, че е време да започне обратното броене на мандата. Както се знае, всеки американски президент има право на една малка победоносна война, т.е. да реши вътрешния проблем чрез отклоняване на общественото внимание към външния проблем, към войната. Проблемът е, че тази война вече не е малка и съвсем не е сигурно, че е победоносна. Неговите противници са радостно оживени в Демократическата партия и аз от сега виждам как те готвят примката, която съвсем скоро ще метнат на врата му. Независимо дали Тръмп ще направи наземна сухопътна операция или ще се ограничи с още малко бомбардировки и обявяване на победа. Четвъртата причина, която е най-дълбока и най-важна, е, че Тръмп трябва да реши един такъв проблем, който той не може да реши, защото не е по неговата компетенция. Просто ядрото на американската управляваща класа,
Това е американски елит или, ако искате, дълбоката държава. Това са старите добри семейства, старите големи пари. Това са новите милиардери от рода на Илон Мъск, военните кръгове и така нататък. Съвкупният американски държавно-политически елит трябва да реши, ще воюва ли Америка за опазване на своята хегемония. Или може да тръгне по другия път. Да се съгласи да се превърне в регионална, а не глобална сила, добре подредена, заможна, богата, добре управлявана. Това е вариант. Но американската управляваща класа все още не е решила този въпрос. Така че Тръмп воюва не толкова за да изстигне Америка first, да издигне Америка на първо място, колкото да опази хегемонията на Съединените щати. Все още Съединените щати са хегемон. Но тази хегемония се изплъзва от Вашингтон и преминава към Пекин, към Китай. Как се сблъскват в Иран САЩ, Русия и Китай? Не ви разбрах. Как се сблъскват в Иран САЩ, Русия и Китай? За сега Русия не се сблъсква с САЩ. Путин е особено доволен, че Русия получава много големи финансови доходи. Цената на петрола скочи почти двойно. В Русия имат един такъв съдбовен проблем. И това различие, този проблем се усеща много добре, например, като се сравни риториката на външния министър Лавров с начинът, по който говори за света Кирил Дмитриев. Той е новата силна фигура в руската външна политика. Русия трябва да реши, ще воюва ли със Съединените щати, както е тръгнало, или ще се опази другата много по-добра възможност между Русия и Съединените щати да се установи икономическо сътрудничество. Това е всъщност супер сделката, която Путин предложи на Тръмп в Анкоридж. Сега говорят за същото нещо, като за духът на Анкоридж. Възможно е, особено ако Съединените щати се съгласят да не воюват по британския модел, а да отстъпят хегемонията си на Китай, между Русия и Съединените щати е възможна супер сделка. От същия вид, каквато се е състояла между Сталин и Рузвелт през края на 30-те години. Но това е въпрос на по-далечно бъдеще. На този етап в Кремъл са особено доволни, че финансовите запаси на империята се запълниха вече и те имат просто възможност спокойно да изчакат какво ще реши Тръмп, като и двата варианта на Тръмповото решение ще бъдат много трудни. Така че Русия в момента се радва на геополитическото разположение на силите и това не е никакъв конфликт. Конфликта се очертава между Китай и Съединените щати, тъй като главният заплашен фактор освен Европа, разбира се, в тази война, освен Европейския съюз, това е китайската икономика. Както се знае, Китай няма достатъчно енергийни ресурси и внася от Близкия изток 70% от своята енергия. На този етап Китай обаче не страда. По причини, които не са много ясни. На този етап Китай не е притиснат. Може би защото иранското ръководство разрешава на китайски танкери да черпят петрол от Близкия изток и да минават безпрепятствено през Ормузския пролив. Може би поради други причини. Може би има, и аз съм почти сигурен, но не мога да го докажа, може би има променено съглашение между Пекин и Москва за нови цени на руските енергийни доставки в Китай и засилване на техния обем. Главният губещ на този етап, за истинско съжаление, това е Европейския съюз. Те са в абсолютно безвремие, в абсолютен мат, геополитически мат и единствено политически събития на равнище на национални държави, членки на Европейския съюз, може да промени нещо. Така че Русия е на печалба, Европа е на загуба. Интересното е, че европейското бюрократическо ръководство
не желая да държи сметка за това състояние на нещата. Националните правителства в Европейския съюз са сериозно обезпокоени. Обаче брюкселското ръководство не обръща внимание на факта, че Европейския съюз губи геополитически и геостратегически позиции. Професор Вацев, а какви са реакциите на тези събития в България? Това е най-тежкият въпрос. За съжаление, България не е готова за тази ситуация. Няколко пъти в България са се опитвали и то успешно да изчакат глобалните процеси и да видят как ще се настроят спрямо тях българската управляваща класа. Този път обаче случай не е такъв. Това, което ме безпокои особено, не е толкова съдбата на Тръмп в Съединените щати. Той е на път да загуби допълнително междинните избори през ноември тази година и тогава да мисли какво да прави, да сменя ли голямата политика. Истинският проблем за мен е като българин е вътре в България. Българската управляваща класа, или може да се каже българския политически елит, не желае да държи сметка за ситуацията в света. Нашите управленци са се скрили под масата и се надяват да им се размине, нещата някакси да се стръскат, да се оправят от само себе си. Още повече, че българската политическа класа предстои да се легитимира още веднъж след близо месец, след около един месец. Тоест, тази насъщна задача, тя наистина е насъщна, аз признавам, тази насъщна задача не остава време на българските политически играчи да се замислят за голямата геополитика. Единствен Пеевски се опитва да направи някакво решение. Той се опитва да обвърже България с геополитическата доктрина на Тръмп. Защо иска да стане така? Аз не предполагам и не знам. Има различни възможни причини, но не те са важни. Че само Пеевски на този етап се опитва да накара българския елит да поеме геополитически ангажименти. Никой друг не желае, като главният не желаещ тук е българският външен министър, който от самото начало беше длъжен да се държи по друг начин, да поема други ангажименти и да излъчва други сигнали. С една дума, в България българският политически елит не знае какво става и не желая да знае. Или пък знае, но се надява нещата да се оправят от само себе си. По принципа, моля ви, не ни закачайте. Ние имаме други задачи. България е геополитическо сърцевина на Балканите. България е голямата геополитическа страна на Балканския полуостров. България в този смисъл е много важна. И политическият дневен ред на нашата страна днес е геополитически. Аз не виждам доказателства за това, че някой се съобразява с тази ситуация. Българският елит е готов да обсъжда до безкрайност петроханските драми или да се занимава с това, ще направи ли Румен Радев вълна или няма да направи. Или с това, че кой ще бъде хегемона на българския политически живот след изборите. Това са текущите проблеми, които българските медии и българските политици решават. Нищо обаче в този списък от проблеми не е истински геополитически. България е оставена на геополитически кръстопът без интерес какво може да стане, а то непременно ще стане, тъй като, както казах вече, България е геополитическият център на Балканите. Професор Вацев, кога някой ще формулира геополитическите цели на България и какво проистича от забавянето? В сегашните играчи в предизборната кампания ви виждате ли някой, който би се нагърбил с такава роля? Аз имах надежда, че претендента за политическа хегемония в България Румен Радев ще се замисли по този въпрос, но вчера прочетох неговата програма. Там няма белези на геополитически ангажимент и на самото геополитическо мислене. Единствено Пеевски се опита да ангажира България по някакъв от възможните няколко геополитически модела, но това е несъстоятелно, просто няма ефект. Това е много голям проблем. Аз не виждам
фактор или център или група или личност в българската политика, които да правят геополитически прогнози и решения. Просто геополитиката не я допускат в мисленето на българския политически елит. А от друга страна, както вече трети път казвам, България е пар екселанс геополитически център на зоната, в която живеем. Аз не знам как този въпрос може да се реши. Може би след изборите някой от победителите, които не знам още кои ще бъдат, ще пожелая да поеме ангажимент по тези съдбовни въпроси, но на този етап няма такова нещо. Българските политически сили се занимават с дребнотемието на текущия ден. Ситуацията, ако мога да правя такива аналогия между август или юли или август 1944 година. Задали са се големи промени, които засягат съдбата на България, но тогава са се занимавали с съвсем други неща. Просто някой вкара България в геополитическо безвремие. И това е много тревожен симптом. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост и за времето, което ни отделихте.